Днес ще сравня 3 1/4-инчови трещотки. Force, Greenbosch и Vizent. Ще проверя 4 обективни показателя: големина на главата, тегло, работен ход на механизма и способността на трещотката да издържи натоварване до 70 Нм. Всички измервания са извършени по една и съща методика върху нови инструменти. Първият тест е измерване на максималната ширина на главата на трещотката. Това е важен параметър, защото при работа в ограничени пространства всеки милиметър може да има значение. По-компактната глава позволява достъп до крепежни елементи, до които по-голямата трещотка може да не достигне. За измерването използва шублер, като всички инструменти бяха измерени по една и съща методика. Резултатите са следните: Force 27 мм, Greenbosch 27 мм, Vizent 25 мм. Разликата между най-голямата и най-малката измерена стойност е 2 мм. Този тест най-компактната глава показа Vizent с резултат от 25 мм, докато Force и Greenbosch постигнаха еднакъв резултат от 27 мм. Разбира се, ширината на главата е само един от параметрите и сама по себе си не определя качеството на трещотката, но може да бъде важно предимство при работа в тесни пространства. Следващия тест е измерване на теглото. Теглото не определя пряко качеството на една трещотка, но може да окаже влияние върху удобството при работа, особено при продължително използване. За измерването използвах електронна везна, като всички модели бяха измерени при еднакви условия. Резултатите са Force 128 грама, Greenbosch 145 грама, Vizent 119 грама. Разликите не са големи, но за някои потребители теглото може да бъде важен фактор при ежедневна работа с инструмента. Следващия тест е измерване на работния ход на механизма. За целта измерих общия ъгъл на завъртане след 10 последователни клика на трещотката. По-малкият ъгъл означава, че инструментът се нуждава от по-малко движение между две зацепвания, което е предимство при работа в ограничено пространство. Резултатите са Force 150 градуса, Greenbosch 50 градуса, Vizent 85 градуса. Важно е да отбележа, че този тест оценява единствено работния ход на механизма. Той не оценява здравината, дълготрайността или експлоатационния живот на трещотката при продължителна употреба. Последният и най-натоварващ тест в това сравнение е проверката на способността на механизма да издържи въртящ момент от 70 Нм. За изпитването използвах динамометричен ключ, като всяка трещотка беше натоварена при еднакви условия. Целта на теста не е да се определи максималната здравина на инструмента, а да се провери дали механизмът може да достигне и задържи това натоварване без повреда. По време на изпитването наблюдавах за признаци на повреда, като превъртане на механизма, прескачане на зъбите, деформация или отказ на трещотката. Резултатите са следните: Force премина успешно теста, Greenbosch премина успешно теста, Vizent премина успешно теста и трите трещотки достигнаха натоварване от 70 Нм без чупване, без превъртане и без видими проверки по механизма. Това показва, че и трите тествани мостри разполагат с достатъчен запас от здравина за натоварването, използвано в този тест. Важно е да отбележа, че този тест показва единствено поведението на конкретните мостри при еднократно натоварване до 70 Нм. Той не оценява дълготрайността на механизма, устойчивостта или експлоатационния живот на трещотката при продължителна употреба. Въпреки това и трите участника преминаха успешно това изпитание и не показаха признаци на повреда след приключване на теста. Проведените тестове Висен показа най-компактна глава с размер 25 мм и най-ниско тегло от 119 грама. Greenbosch постигна най-малък работен ход с резултат от 50 градуса 10 клика и трите чечотки преминаха успешно теста на натоварване до 70 Нм без повреда и превъртане на механизма. Важно е да отбележа, че този тест оценява единствено показаните във видеото параметри.
големина на главата, тегло, работен ход и способност за натоварване до 70 Нм. Тестът не оценява дълготрайността на механизма, устойчивостта на износване или експлоатационния живот на продукта при продължителна употреба. Всички измервания са извършени върху единични мостри, закупени от търговската мрежа. Резултатите са информативни и се отнасят единствено за използваната методика и тестваните мостри. Благодаря за гледането и до следващия тест.